Фаталният инцидент се случил в събота по време на ловен излет край чепеларското село Орехово. По обяд на спешния телефон е подаден сигнал за прострелян 34-годишен мъж. Докато дойде линейката обаче, Илия Андреев издъхнал. Причината смъртта беше установена и тя е остра кръвозагуба в резултат на огнестрелна рана, която е причинена с огнестрелно оръжие. Предстои да се назначи и балистична експертиза, иззети са оръжия, боеприпаси още при първоначалния оглед. Към момента също се извършват процесуални действия, включително и днес следователят е на терен, извършва повторен оглед. Фаталният изстрел е произведен от приятел на загиналия, с когото от няколко години са били в ловната дружинка. Обвиненият в престъплението оказал пълно съдействие на разследващите. По непотвърдена информация, той е дебнал диво прасе, заради гъстата растителност обаче не е успял да види, че Илия също е в обсега на изстрела му. За съжаление загина млад мъж, едва на 34 години. Дано вашите зрители да си направи точно път равносметка, че боравенето с огнестрелно оръжие е изключително опасно. И там миг, невнимание може да бъде фатален. Днес в Орехово завинаги се сбогуваха с Илия. Всички са в шок от случилото се. Млади хора, по на 30 и няколко години, израснали в селото, всички ги познаваме, кротки, хубави деца. Просто трагедия и за двамата е голяма. Голяма трагедия. Разследването показало, че и жертвата и стрелецът са били с законно оръжие и двамата са преминали курс за боравене с него. Повдигнатото обвинение за престъпление поради професионална непредпазливост. За него законът предвижда от 1 до 6 години лишаване от свобода.